Децата Марин и Елин се разхождат в стария пазар на Бургас, когато забелязват изоставена чанта на тротоара. Любопитството им е подбудено, но със също така и чувство за отговорност за това, което могат да намерят вътре. След като Марин отваря чантата и вижда парите, той е шокиран. Елин от своя страна предлага да върнат находката на собственика, осъзнавайки, че честността е най-добрата политика. Когато децата предават чантата на притеснения търговец, той веднага се усмихва, благодарейки им за добрината и честността. В този момент Марин и Елин разбират колко важно е да бъдат почтени. Търговецът, вдъхновен от добротата им дава сладкиши за награда. Момчетата усмихнати напускат пазара, разказвайки си за важността на честността и приятелството. На пейка до пазара децата споделят сладостите си, осъзнавайки, че техният избор да бъдат честни не само е помогнал на търговеца, но и е укрепил тяхното приятелство. Докато вечерта настъпва, Марин и Елин наблюдават как небето се отсветява, размисляйки за приключението си и важността на честността, която научиха.